обирачи да покажете студните кошнички и как хубаво можете да танцувате. Зайко, ти имаш ли кожух? Вятър, сняг и дъжд и без почивка. Нещо стана студено. Трябва да потърся ситото на кожухче, да го зашия и изтубам. О, деца, вие виждали ли сте Мецанчо? Мецанчо, хайде да го извикваме. Да ми съобщи лошата новина, че времето застудя и дъжд заваля. Трябва да се приготвим за зимата. Своя чубица за моите дечица.
кожената пръка. Маминка ме прати на цялата гора, гъби кочеловки дай събира. Весел съм и гриф, много съм страхлив. Имам дълги ушленца, малко гусо опашлем се. вас, с който изпратихме песента и надявам се да ви хареса, защото това е трудът и вълнението на вашите деца. Нека още веднъж да ги аплодираме. И да ги отчетем за това, че те толкова бяха, играха и ни радваха.
Сега кого ще чакаме да дойде вече? След есента идва. Нашата хубава детска градина, чиста и светла е цяла година. Пълна с любими играчки е тя, ние сме нейните живи цветя. Само една е в нашия град, детска градина, детски свят. Само една е в нашия град, детска градина, детски свят. Нашата детска градина обича детство без